Възпаленията и подуването на коленете е състояние, което може да възникне от заболявания на ставите или костите. Те могат да възникнат от наранявания и преждевременно износване. Понякога, когато коляното е възпалено и има повишена температура, това причинява състояние, известно като ставен излив. Основната характеристика на натрупването на синовалната ставна течност, тази течност присъства в по-голямата част от ставите, въпреки че е необходима за тяхното смазване. Твърде голяма част от тези течности кара ставите да заемат повече място и увеличава възпалението. Благодарение на това можем да приготвим някои естествени противовъзпалителни средства за ускоряване на възстановяването, грижата за здравето и започва с правилния избор. Искате ли да научите повече за тези естествени продукти? Споделете в коментарите или ми пишете директно.